светем и отправим своята молитва за мир към нашите братя в Русия, към всички наши православни братя, към всички братя, които са мисионери и искат мир, към всички братя, които са с нас в този час. Една минута мълчание и нека всички се помолим за мир. Благодаря. Бог с нас. Фашисти! Фашисти! Фашисти!